Ситуацията е следната. Овладяна е. Полицията си свършила работата. Няма данни за политическо вмешателство при организиране на това недоволство. Протестът възниква като спонтанен протест на граждани, които закономерно протестират против едно криминално престъпление. Ексцесиите са малко по-късно вечерта от предимно по-млади хора. Това, което трябва да се направи, и аз искам да подчертая още веднъж, и винаги съм го казвал, защото полицията в подобни ситуации винаги си върши работата. Проблемът е, че местната власт трябва да бъде много по-наблюдателна и активна в тези процеси. След като ми докладва какво се случва директора на областната дирекция, разпоредих да бъдат изпратени допълнителни сили от три областни съседни на Габрово дирекции за овладяване на ситуацията. На място беше изпратен замдиректора на Главна дирекция национална полиция с сили от специализирани полицейски сили София и дирекция жандармерия. Пристигайки на място, колегите се справиха, ситуацията е овладяна. Към този момент имаме достатъчно полицейско присъствие в Габрово. Искам да ви уверя, че ще останем там, докато е нужно, за да не допуснем групово нарушаване на обществения ред и някакви ексцесии.